Вчера Благомир Коцев каза, че ще влезне в съдебната палата по неговото дело за корупция с високо вдигната глава, но всъщност знаейки, че делото няма изобщо да започне. Защо? Защото съподсъдимите с него двама съветници от ПП-ДБ, единият от които негов роднина, а другият негов съдружник, са включени в листата на ПП-ДБ за предстоящите избори. На последно и на предпоследно място в листата. Защо? За да получат имунитет и за да не започне по тази причина изобщо това дело. Сами разбирате за какъв цирк и за какъв фарс става въпрос. Стела Николова месеци наред пък обясняваше, че аз ще се включа в депутатската листа, за да получи имунитет и за да избегна аз делото по отношение на рибарското пристанище в карантината. Какви са фактите? Фактите са, разбира се, че аз не съм част от кандидат-депутатска листа по простата причина, че аз нямам нужда от имунитет. Всъщност, от първия ден се опитвам това дело да започне, за да се види каква скалъпена история е това. Знаете, че вече Кьовеши отстрани Теодора Георгиева, българската европрокурорка, която всъщност забърка цялата тази каша и то поръчково. Към днешна дата е ясно, че в кориците на делото има документи, които показват всъщност, че Кей Пристан Карантината е бил в активите на държавното предприятие Черноморски риболов още по времето на социализма. Има документи след това при ликвидацията на държавното дружество и приватизацията му и така нататък и така нататък. Но имаме и свидетелствата на бившите ръководители на това държавно дружество, които ясно разказват как е бил използван Кей Пристан Карантината от държавното предприятие десетилетия наред, още при социализма. Така че сами виждате каква скалъпена история е самата тема с карантината, защото там никога не е ставал въпрос за финансови нарушения, тъй като този проект е минал всички проверки от българските и европейските управляващи органи по отношение на финансовите параметри. Единственият проблем с този проект е твърдението, което виждаме, че е абсолютно невярно, че там просто е нямало пристанище. Да, но свидетелствата и хората, които са го управлявали десетилетия наред, потвърждават, че сме направили единствено правилното нещо и сме осигурили средства, за да може Варна да има първото си законно рибарско пристанище за своите рибари.